Слави Цонев е един от тримата българи, сбили се с чуженците. Откриваме го до борсата за дървен материал в Плевен, на която е собственик. Той упорито отказва да говори с екипа ни и избяга от камерата. Ама не мога да, не мога да говоря, аз ви казах. Айде, леко! Съпругата на Слави, Зоя, също не пожела да коментира случилото се. Според баща й, жената просто се страхува. Преживява го така, някакси с страх. Да ни се развият нещата, може би, опасение да ни биде посегнат на детето и тя има дъщеря. Страхът е завладял селото от нощта на 15 срещу 16 октомври, когато братята Слави и Васко Цоневи и техният приятел, полицаят Румен Цветанов, се срещат с петима чужденци насред нивите. Трима от чужденците са ранени, двама успяват да избягат. На 16 октомври около 9:30 сутринта двама от чуждите граждани преминават през центъра на село Коиловци. Те са заснети от камерите за видеонаблюдение на близкото кафене и са забелязани от местните хора. Записите са иззети от полицията, а хората от селото, видели чужденците, не смеят да говорят пред камери. В дните след инцидента всички в Коиловци искаха да разкажат какво е станало. Днес обаче страхът е станал по-силен от тях. Описват французите като мургави мъже със среден ръст. Единият бил облечен с кожено, другият с дънково яке. В селото никой не вярва на версията на вътрешният министър Цветанов, че това са туристи. Никой не вярва на тази версия. И не е логично от Румъния, нали, с парашют път са приземи в Коиловци. Просто няма логика. Не е така, като го казва, че Цветан Цветанов. Не може да е така. Тие версии на Цветанов са някакви си измишлотини, казано. Любители на екстремните спортове. Какво ще правят екстремните спортове в гората? Какъв е този екстремен спорт в гората? Липсата на каквато и да е официална информация от държавната власт създава напрежение и дава повод за разпространение на всевъзможни слухове в село Коиловци. Едни викат, че са били дошли за донори, да такова, други викат, че са били разнувачи и всеки приказва различно и никой в крайна сметка не знае точно за какво става дума. Тази седмица местните са били посетени от прокурори и полицаи на общоселско събрание, но на него не са получили никакъв отговор за случилото се в средата на октомври. Хората от селото не искат братята и полицая да бъдат наказвани за това, че са защитили собствеността си. Това, което се знае със сигурност е, че все още няма повдигнато обвинение срещу нито един от тримата българи, участвали в сбиването. Значи на този етап на тях им беше казано, че полицията и прокуратурата си върши работа и ще върши безпристрастно. В смисъл, ако не се установи някаква тяхна вина в тази случка, просто да ни се притесняват. Няма да има за какво да бъдат съдени. По неофициална информация, срещу полицаят Румен Цветанов, който е прострелял единият от чужденците, в Плевенската дирекция на полицията е сформирана дисциплинарна комисия. Към момента полицаят не е освободен от работа. Не искам да го оправдавам, но той е постъпил доста разумно, тъй като е запазил самообладание и по този начин е запазил и живот на френските граждани. При тази суматоха, при този адреналин, емоция, която е била на място, той е можел да вдигне пистолета и нагоре от краката. Коиловци настояват истината по случая да бъде изяснена възможно най-скоро. В противен случай хората са категорични, че митовете относно мистериозните чужденци ще продължават да всяват страх и напрежение. За Код Криминално от Плевен, Поля Томова.